Това е Бизнес Дели, икономическото предаване на телевизия Европа. Добър ден и на нашите радиослушатели на 105.6 на честотите на град София, Радио Европа, новините сега. Продължаваме днешното петъчно издание с следващия наш гост Нина Колчакова, която е главен секретар на Асоциация на българските застрахователи. Здравейте, добре дошла. Здравейте. Като за начало да кажем няколко думи за асоциацията, така относително новосъздадена. Ами, тя всъщност не е новосъздадена. Ние миналата година направихме 25 години, но в интерес на истината. Дейността на асоциацията тепърва виждаме нови пътища за нейното развитие и тепърва ще гледаме да се позиционираме малко по-активно в публичното пространство от гледна точка на това, че ни се струва, че така сме в дълг към обществото по отношение на изпълнение на нашата мисия на просветители по отношение на финансовите услуги, а не само на такива, които предлагат въпросните финансови услуги. Асоциацията 25 години съществува, почти всички застрахователи в България членуват в нея, 30, което е горе-долу над 95% от премийния приход, който въобще се реализира в страната. Общо взето най-големите компании. Най-големите компании, на практика почти всички компании, освен наистина най-мъничките, които се надяваме скоро и те да се присъединят към нас. Важно е да има публичност и естествено и финансова грамотност. Ние си говорихме преди ефир, че така, има необходимост хората да бъдат естествено ограмотявани. Имаме информационен повод да сте тук при нас. Сега има нови идеи за законови промени, тъй наречения закон за градушките, както така по медиите беше определен. Става дума за превенция срещу неблагоприятни климатични промени. Поне официалното название е такова. Да представим като за начало идеята за какво става дума и естествено в последствие ще разгледаме така през различните ъгли. Идеята, доколкото знаем, е генерирана от Министерство на земеделието и сама по себе си е чудесна идея. Трябва да има превенция. Нашата основна така верую като застрахователи е, че превенцията е едно от най-важните неща. Преди да почнем да правим разходи за обезщетения, е много важно да се наблегне на превенцията. При последните години, както се развиват климатичните условия по света, се вижда, че щетите стават все по-големи, катаклизмите стават все по-големи. Асоциацията на българските застрахователи, между другото, беше единствената неправителствена организация от България, която се присъедини към климатичното споразумение от Париж тази зима. Като го подкрепихме така не само на думи, а се надяваме да можем да го подкрепим и на действия, като инициираме всякакви дейности в страната, които да са свързани с превенцията и с разширяването на познанията на хората за това как да се пазят и какво трябва да предприемат. И повишаване на застрахователната култура, смисъл, защото тези неща са обвързани. Абсолютно обвързани. Тези неща са обвързани. Министерството на земеделието също се е захванало с тази нелека задача да предложи някакъв начин, който да се справи с липсата на финансиране за Агенцията за борба с градушките. Тази агенция, това с което се занимава, е да стреля с едни ракети по градоносните облаци. Извинявайте ме така за лаишки език, но наистина не мога да го обясня по-научно точно какво те правят, но те се опитват да разбиват градоносните облаци с ракети, като част от територията на страната е покрита с този метод. Те искат да покриват цялата територия, къде са с ракети, къде са с самолети, като всъщност щекотливия въпрос, до който е как това ще се финансира. Министерството на земеделието предлага това да се финансира от части с държавния бюджет, т.е. да заделят горе същите средства, които и в момента. Но останалата огромна част от финансирането трябва да дойде от земеделците и от застрахователите. Земеделците като облагодетелствани, защото говорим тук за отношения в земеделието. Това е закон за превантивни действия и защита на земеделските площи. Подчертавам земеделските площи, защото по-нататък ще ви кажа защо го подчертавам. Застрахователите как да се включат? Застрахователите се предлага да се включат като отчисляват процент от премийния хрип. Част от премията по всички имуществени застраховки. Включително каско, включително пожар, включително кражба на домашно имущество, строително-монтажни дейности и така нататък. Именно това е всъщност, което и ние задаваме този въпрос. Каква е логиката? Защо по този начин? Ние смятаме, че това е изключително социално несправедливо. Мероприятия по превенция на селски стопани, които по принцип не се застраховат,
да се финансират и от застрахователите, като средствата идват от граждани на държавата, които не са облагодетелствани от тези мероприятия. По никакъв начин. Тоест, това е един данък градушки, който се налага на всички имуществени застраховки. Просто защото земеделските застраховки, т.е. нали, логично да скажа, защо не само на земеделските застраховки, защото земеделските застраховки са на практика несъществуващи в морето от премиен приход по застраховане. Те са 16 милиона са били миналата година, на фона на почти 2 милиарда премиен приход по останалите видове застраховки. Т.е. няма и много култура за самите земеделски стопани да прибягват. Точно така, земеделските стопани на практика, това, което се вижда и от статистиката, и с просто око, и от интервюта с селски стопани, които гледаме напоследък по телевизията, те не се застраховат. Големия въпрос е защо? Аз лично не мога да отговоря на този въпрос. Чувала съм много различни техни коментари. По принцип, това, което е известно, е за големите, крупните земеделци, тези, които имат много големи площи, те не се застраховат, защото при тях е много нисък риска да погине цялата им реколта от някакво неблагоприятно явление. То, ако удари градушка, ще удари на тази нива, но другата, нали, ще си оцелее. За по-древните стопани, на които целият им поминък зависи от едната нива, нямам никакво обяснение за тяхното поведение. Това е финансова грамотност по някакъв начин. Най-вероятно е въпрос на финансова грамотност. И на култура, естествено, даже и на народопсихология по някакъв начин. Не може би народопсихология, но всъщност и държавата има известна вина в това, защото продължават мероприятията по компенсиране на незастрахованите земеделски стопани, които продължават да разчитат на държавата, т.е. на данъците, които ние и вие плащаме. Това е в ущърп на застрахователния бизнес. Това е в ущърп на всички граждани на държавата. И на всички граждани, факт. Абсолютно. Така че, обезщетението, което получават, е далеч по-малко от това, което биха получили, ако бяха застраховани. Добре, да приемем, че тези промени влязат в сила в този вид в момента, както се обсъждат. Какво означава от тук насетне по отношение на застрахователите, съответно и на самите потребители, така да се каже? Ами, за застрахователите и за потребителите, това, което ще се случи еднопосочно, това е повишаване на премиите, вие на цената на застраховките. Да си, тези пари да трябва да дойдат от някъде. Те не могат да се отделят от премиите, каквито са сега, защото застраховането е на индустрия, която е много силно регулирана и за всеки лев, който влезе от премиен приход, той отива на някъде. Той отива в технически резерви, той отива при презастрахователи, той отива като комисионна на брокерите. Така да се каже. Тоест, ние нямаме буфер, откъдето да извадим тези пари. Ние трябва да си повишим премиите, ние трябва да повишим цената за застраховките. Това означава по-висока цена. По-високата цена означава по-малко хора, които ще се застраховат. По-малък интерес към застраховането. Това означава негативен социален ефект във всички видове от житието на българския народ. Ако погледнем към тази идея и я съпоставим евентуално с някакви подобни идеи, които има в други държави реализирани, има ли нещо подобно, което функционира по подобен модел? Или общо взето е съвсем различен подхода? Ами, подобни модели има в някои балкански държави. Някои от по-изостаналите държави от социалистическия блок, което за нас значи, че моделът е отчетливо неефективен. Подобен модел има в Сърбия, в Македония, в Албания, ако не се лъжа. Мисля, че в Русия, Беларус, някои от тези държави. Модела, специално говоря за ракетния модел, и за по този начин организирано финансирането. Това, което силно впечатление ни направи на нас, като направихме едно сравнение, Сърбия и България са държави с еднакъв климат горе-долу. Направи ни впечатление, че разхода, който в България прави за защита на единица площ, е почти два пъти по-голям, отколкото този в Сърбия. Тоест, има някаква неефективност в целия някакво модел. Някакво изтичане на средства, вероятно. Някъде. Най-вероятно. Ние обаче продължаваме напред с този модел и го разширяваме върху територията на цялата страна. Между другото, този модел, този способ за защита в момента защитава така част от Мизия, Плевенско, Монтанско, Видин и част от Тракийската долина около Пловдив, Пазарджик. Те в момента са защитени на тази доста висока цена, както ви казах. Еми, най-големите градушки, които паднаха тази година в Кнежа и в Пловдив, бяха именно в тези защитени райони. Така че този
способ дори не гарантира по никакъв начин, че няма да имаме щети за страхователите и един вид ще плащаме по-ниски обезщетенията, затова нали, да отделяме повече среща. По никакъв начин това не е така. От позицията на застрахователите, какво би било удачното решение на този казус? Сегашният модел да остане в този му вид, да има някаква корекция, която обаче не е тази, която се предлага, какво е решението? Както казах, ние всъщност бихме застанали зад един ефективен модел на превенция, бихме били готови да заделяме дори не само 0,8%, ами далеч по-висок процент от премийния приход, но за нас е важно първо модела да е справедлив, т.е. превенцията да облагодетелства именно тези, от чието джоб ще се вземат парите. Тоест, ние смятаме, че селско-стопанското застраховане трябва да е това, което да финансира модела. Ние предлагаме и дори сме го преговаряли с предишни министри на финансите и срещнахме доста голямо разбиране, между другото. Сме предлагали да се създаде пул за селско-стопанско застраховане, каквито пулове има в други сектори. Земеделските стопани, дотираните площи поне, които са около 32 милиона декара в България. Дотираните площи да се застраховат задължително и от тези задължителни застраховки да се заделя фонд, който да служи за превенция. Това се прави в много държави по света. Това се прави в Румъния, в Турция, където е задължително селско-стопанското застраховане, където се тогава ще се заделят тези пари, но тези хора ще бъдат застраховани. Докато при сегашния модел те няма да бъдат застраховани. Т.е. ако те претърпат щета, пак си остават със щетата и пак си остават незастраховани, ако падне градушка. Ние предлагаме те да се застраховат, тогава, независимо дали ще падне градушка или не, те ще получат обезщетение. Сега, този метод, който се предлага, води между другото до се твърди, без да съм специалист, но четохме материали на някои научни институти, че този метод за борба с градушките води до големи наводнения, тъй като облаците се изваляват изкуствено някъде. Какво правим с наводненията, които ще се случат? Къде го чукаш? Какво правим с тия наводнения? Кой ще изплати щетите от наводнения? Знаете какво се случва с дерета, язовири и така нататък. Всеки ден го гледам. Тоест пак се връщаме при застрахователите, пак селските стопани казват ми, ние не сме застраховани. Искаме държавата да ни обещети. На всичко отгоре плащахме, защото това се предлага в момента, на всичко отгоре плащахме за превенция. Не виждаме никаква ефективност в този модел и никаква социална справедливост. Не виждаме по никакъв начин да се решава проблема. Смятаме, че ще се задълбочи. Проблемът законов ли е или по-скоро е поради липсата на финансова култура у нас за застраховане или е, така да се каже, по някакъв начин симбиоза между двете? Може би е комплексен. Може би е комплексен. Ние не можахме да разберем кой инициира тази идея и по каква причина и има ли въобще някоя страна в цялото това взаимоотношение, която би била облагодетелствана от вас. Не мога да си представя, че селските стопани ще са облагодетелствани, защото много голяма част от тях вече са си опънали дори мрежи за градушки, но те също ще плащат толкова, колкото и тези, които не са застраховани, не са взели никакви средства за превенция и така. Аз не виждам, не мисля, че тебе дългосрочно ще бъдат облагодетелствани по някакъв начин, а и ще продължат да не са застраховани. Министерство на земеделието вероятно има някаква логическа причина да предложи този... Идеята вероятно е да бъде покрита наистина цялата страна. Идеята е да се покрие цялата страна наистина, но изначално това няма не е лошо. Това да, няма това лошо, но защо по този начин? Защо? Както и да е, има далеч по-добри способи. Способа на селско-стопански пол, който се прави на базата на задължително застраховане при публично-частно партньорство между застрахователите и държавата. Това работи в много нам съседни държави, които имат аналогична култура и аналогични климатични условия. И аналогично богатство, между другото. Тоест са също толкова бедни като нас. Тоест не е проблема никой от тези неща. Сега, има в другите по-богати държави, като отидем в, да речем, Австрия, Германия, там нещата се случват на доброволна основа. Но те зад себе си имат 200 години застрахователна култура, съвсем различен менталитет. Така че би могло, може би, някой ден и това да проработи при нас. Бихме били склонни да опитаме, но аз съм по-скептична. Надали сме достигнали такъв етап. Естествено, това може би е най-чистия вариант в един по-дългосрочен план. Излизайки от темата за градушките, оставяйки обаче в контекста на застрахователния бизнес, понеже споменахте други държави и тяхното ниво на финансова култура,
какво може да се направи тук у нас, за да бъде подобрена ситуацията? По линия на, така да се каже, на възприятията на хората, най-вече по отношение на застраховането. Дали ще е на имущество, дали ще е на земеделски площи, няма значение. И то дали ще е застраховане, дали ще са банкови услуги, дали ще са инвестиционни услуги, нещата, лизинг или хвърляне на пари от балкона. Проблема е един и същ. Това е абсолютната липса на образование по тези въпроси. И аз мисля, че това е проблем на гимназиалното образование. Не е въпрос да се правят публични кампании, да се по медиите от различни гилдии или в университетското образование да се засили по някаква посока. Финансовата грамотност, това е житейско умение, което всеки един гражданин на тази държава трябва да има, за да може да води един достоен живот, за да може да носи отговорност за своето благосъстояние и за това на семейството си. Това по някаква абсолютно необяснима за мен причина не се учи в училище. Има едни избираеми предмети, едни часове на класа, едни проекти на някои на NGO-та, които се опитват да пробият. Са така доста... И героични техни усилия. Доста случайни... Но в училище се учи формулата на нискооктановия бензин. И всеки ученик трябва да я знае. И нали не искам да изброявам какви други неща, за да завърши средно образование. Ами може ли да не знае какво значи да се застраховаш, какъв е смисъла, каква е разликата между дебитна и кредитна карта, как да инвестираш парите си. Мисля, това така малко емоционално почнах да ставам, но наистина ми се струва абсолютна безотговорност на нашата образователна система. Ясно е, че по линия на държавата с абсолютна сигурност има какво още да очакваме. Така, меко се изразявам. От ваша страна, по линия на застрахователния бизнес, какво може да бъде предоставено като, така да се каже, възможност и все пак и хората да придобият малко по-голяма представа за дейността ви? От наша страна, действително, както и аз казах, имаме дан към това общество, който да изпълним. Действително, може би малко повече информация, която да се дава на малко по-лесен език. За страхователите, като всяко една регулирана финансова дейност, сме длъжни да предоставяме информация на клиентите при сключване на договор. Тази информация, законите ни казват какво трябва да съдържа. И в края на краищата, когато я изпълним, те се получават едни огромни общи условия, едни огромни полици, едни предупреждения за ползване на личните данни, къде да подадем жалба и не знам още какво си, които хората тотално биват зарити в офисите и не могат да ги асимилират нормално. Може би трябва наистина да вървим към едно по-смилаемо предаване на тази информация, първо, и второ към някакви по-така широки образователни кампании в някаква форма. Ние като асоциация сме тръгнали полека-лека към този път. На сайта си слагаме информация за потребителите, между другото каня драгите зрители да го посетят, за най-популярните видове застраховки, за най-често срещаните въпроси и неразбирания, които има в обществото. Ма като почнем с ученическите застраховки, които си събират по 2 лева в началото на учебната година, туристическите, каско, гражданска отговорност, всякакви такива, които всеки човек се сблъсква в живота си с тях, сме се опитали да ги разясним на достъпен език. Надяваме се да е полезно това и се надяваме и в бъдеще да продължаваме така да добавяме към тази база данни. Успех пожелавам, гостуване ни, ако очаква, която е главен секретар на Асоциацията на българските застрахователи. И сега следват новини и сме пак в студиото.